да посрещнем училищното знаме. Моля, станете! Скъпи гости, учители, родители и съученици, добре дошли на нашия празничен концерт, посветен на 215 години от създаването на основно училище Свети Кирил Методий, първото самоковско училище. За нас, неговите ученици, е голяма радост да участваме в юбилея и да ви покажем своя талант. Гости на тържеството са господин Роберто Джераси, съветник на министъра на образованието. Господин Владимир Георгиев, кмет на град Самоков. Госпожа Жулиана Костова, експерт отдел образование. Илонка Славчева, заместник началник на РИО София регион. Господин Петър Георгиев, изпълнителен директор на Самел 90. Господин Стоян Пашов, председател на читалище паметник Отец Паисий. И много други директори, учители и общественици. Давам думата на господин Георги Панев, директор на училището. Уважаеми гости, колеги и ученици, приятно ми е да ви поздравя всички вас с добре дошли на тържествения концерт, посветен на 215 годишнината от създаването на основно училище Свети Кирил и Методий. Това училище е наследник на Самоковското общинско училище, чието начало е в 1800 година. От документите разбираме, че митрополит Филотей изгражда общинско училище в двора на митрополията със собствени средства през 1800 година, от когато датира и нашето училище. То е издържано от Самоковската църковна община и митрополитската каса. Грижите на Самоковската община за училището ни продължават и до днес. В сегашния си вид училищната сграда датира от 1926 година, когато по инициатива на общината и училищното настоятелство е взето решение и извършено нейното построяване. Самоков има своите заслуги в историята на образователното дело в България, като немалък дял от заслугите се падат на нашето училище. Горди сме с възрожденския ентусиазъм на първите наши учители, духовници и техните последователи, оставили светла диря в просветното и книжовно дело, не само в града, но и в редица други селища. Длъжни сме да споменем имената на Неофит Рилски, Николай Тонджаров, Захарий Круша, Тодор Пеев, Димитър Тонджаров, Христо Максимов, Христо Семерджиев. Все имена достойни за българската история. Всеки един народ може да бъде горд с приноса на личности, като Захари Зограф, Васил Стоин, Георги Зойбаров и други, допринесли за запазване на възрожденския дух, както в Самоков, така и на други места. С гордост може да заявим, че и днешният учителски колектив с упоритост и твърдост отстояват установените с години традиции в училището, а учениците ни заемат водещи позиции в стопанския, политическия и културен живот в града и страната. Днес ние сме частица от една славна история, преминала през повече от 2 века и сме длъжни в тези трудни времена да запазим и издигнем любовта към науката и творческата мисъл на днешното и следващо поколение. Никога в очите ни не трябва да престава да звучи химна на Кирил и Методий, които са патрон на нашето училище. Върви, народе възродени, към светли бъднини върви, с книжовността тази сила нова, съдбините си ти ни поднови.
Поздравителен адрес от Народното събрание на Република България. Уважаеми господин Панев, уважаеми учители, родители и гости, скъпи деца, позволете ми от името на Комисията по образованието и науката и лично от мое име да ви поздравя по случай празника на Основно училище Свети Кирил и Методий, град Самоков. 215 годишният юбилей на вашето училище е изключително събитие за всички нас. Историята на Основно училище Свети Кирил и Методий, първото общинско училище в град Самоков, започва през далечната 1800 година, когато митрополит Филатей построил със свои средства сграда в двора на митрополията. Само 16 години по-късно се наложило разширение, тъй като вече устарялото училище не побирало жадните за знания деца, у които трептял пламъкът на възрожденските идеи. Още тогава будните българи са разбрали колко важно е образованието за децата им. И днес, 215 години по-късно, идеите на просвещението са актуални, а доброто образование е гаранция за успешна реализация и по-висок стандарт на живот на младите хора. Толкова дългогодишна история, изпълнена с множество успехи и незабравими емоции, показва какъв трябва да бъде верният път. Този, по който ще вървим всички заедно, учители, родители и деца. Но успехите и задължават да държим на добрите традиции и да се стремим отново заедно да преодоляваме предизвикателствата на съвременното общество. Само заедно ще успеем в общия ни стремеж за доброто образование, защото успехът на едно училище зависи от общността, а не само от сградата и класните стаи. Скъпи учители и родители, не жалете сили и енергия, за да осигурите най-доброто за нашите деца. Вие сте тези, които ще поведете за ръка най-малките по пътя на знанието. Вие сте тези, които ще им бъдете пример в живота. Вие ще ги научите на ценностите, които остават непреходни през вековете. Възпитанието и образованието на всяко едно дете е огромна отговорност. Но от нас, възрастните деца, трябва да усетят грижата и вниманието, от които се нуждаят, за да растат здрави и щастливи, да се научат да мислят и да отстояват позицията си като истински граждани. Милена Дамянова, председател на Комисията по образование и науката в Народно събрание на Република България. Предстоят да бъдат прочетени още няколко поздравителни адреса. Моля госпожа Павлова. Поздравителен адрес от Общинския координационен съвет на СБУ град Самоков. Господин директор, уважаеми колеги, за мен като председател на Общинския координационен съвет на СБУ е удоволствие и чест да отправя най-сърдечни поздравления по повод 215 годишният юбилей на Основно училище Свети Кирил и Методий, град Самоков. Съзнавам колко труден и отговорен е пътят, по който вървите всекидневно. Колко трудни понякога са стъпките по неотъпканите пътеки на знанието и възпитанието на учениците. Но виждам вашата награда в усмихнатите им лица, в техните успехи. Тази награда не се измерва с цветя, нито с изказани думи. Тя се носи в сърцето. Уважаеми колеги, пожелавам ви да си поставите големи цели, да имате прекрасни мечти, да чертаете пътища, които остават и се помнят. Покажете пътя към слънцето, което сгрява душите, защото той ще доведе всички нас до бленуваните светли бъднини. Честит празник! Бойка Михайлова, председател на СБУ Самоков. До господин Георги Панев, директор на Основно училище Свети Кирил и Методий, град Самоков. Уважаеми господин Панев, за нас е изключително удоволствие да поздравим във ваше лице училищната общност на училище Свети Кирил и Методий по повод 215 годишнина от създаването на първото общинско училище в град Самоков.
През годините вашето училище се е доказало като радетел за повишаване на духовното развитие на нашите деца. Уверени сме, че и занапред ще продължите тази светла мисия в подкрепа на бъдещето на българската нация. От името на Национално издателство за образование и наука Азбуки. С уважение, Надя Кантарева-Барух, директор. До господин Георги Панев, директор на Основно училище Свети Кирил и Методий, град Самоков. Поздравителен адрес. Уважаеми господин Панев, уважаеми учители и родители, скъпи ученици! Първите стъпки по трудният път на науката и знанието започват при вас. И колко много любов и търпение са нужни, за да превърнат малкото човече в достоен гражданин на България и на света. С огромно удоволствие и най-приятелски чувства ви поздравяваме с празника 215 годишнината от създаването на първото общинско училище в град Самоков. Пожелаваме ви успешна бъдеща дейност в името на децата и успешната им житейска подготовка за живота. Желаем ви здраве и успехи по пътя на творчеството и знанието. Честит празник, честит юбилей от Основно училище Митрополит Аксенти Велешки, град Самоков. Обединено детско заведение Зорница. Поздравителен адрес. Уважаеми господин Панев, уважаеми колеги, скъпи ученици! От името на колектива на ОДЗ Зорница ви поздравяваме най-сърдечно по случай 215-та годишнина от създаването на Основно училище Свети Кирил и Методий. Пожелаваме ви здраве и вдъхновение, лични и професионални успехи. Пожелаваме ви и за в бъдеще да съхраните творческия дух и да следвате добрите традиции, утвърдени в дълголетната история на вашето училище. Да откривате нови перспективи за неговото успешно развитие. Честит празник! Мария Ябракова, директор на ОДЗ Зорница. Благодаря ви. Приветствие ще поднесе господин Роберто Джераси. Добър ден, уважаеми господин Георгиев, уважаеми господин Панев, скъпи деца, родители, учители, госпожи и господа. Преди да ви прочета приветствието на министър Танев към всички вас за този светъл празник, искам да ви кажа няколко думи лично от мене. Преди всичко съм страхотно впечатлен от цифрата 215 години, защото аз си мислех, че най-старото българско училище е Априловската гимназия в Габрово и даже сега още веднъж проверих по интернет и тя се даде на 1835 година, т.е. 35 години след училището в Самоков. Така че никога не е късно да се научим и за нещо хубаво и винаги съм мислил и знам и затова съм толкова добри чувства към Самоков и с всички хора, с които работиме в града, защото Самоков винаги е бил в челото на прогреса и хората, които са преподавали в това училище, са едни от най-светлите имена в българската история и българската образователна система. Но много впечатляващо всичко в това, което прочетох за историята на училището, е силата на добротворството. Силата на тези хора, които са имали визията преди 215 години, да дадат средства и да знаят, че най-добрата инвестиция в живота е в образованието. Така че надявам се, че техният светъл пример, техното желание да дарят и да помагат за образованието, ще ни бъде също така и за нас един голям пример, за да можем да продължим и тази възрожденска искра, която горяла в тези години. Аз много се надявам, че всички вие продължавате в Самоков да я поддържате и тя да бъде един от най-така добрите градове, в които можем да развием системата на образованието. Честит празник още веднъж от мен. Сега ми позволете да прочета и приветствието на министър Танев. До ръководството и колектива на Свети Кирил и Методий, град Самоков. Уважаеми учители, скъпи ученици,
Приемете поздравленията ми по повод вашия празник 215 години от основаването на основното училище Св. Кирил и Методий Самоков. Това е тържествен ден, в който със самочувствие и гордост отбелязвате постигнатото. Днес имаме повод да изразим уважението си към основоположниците на вашето училище, учители и служители, които със всеотдайността на създатели отдадаха своя талант и любовта си, своите знания и опит за възпитанието и образованието на учениците. На вас, учителите, пожелавам да поддържате жив духа на училището ви, да бъдете все така всеотдайни и благородни. Надграждайте традициите, които създали вашите колеги през годините. Скъпи ученици, не забравяйте, че учението е труд, необходим и полезен за изграждането на човек. Запазете любовта към знанието и стремежа към постигане на целите си. Пожелавам ви здраве, сили и щастие, за да умножите успехите си, утвърждавайте доброто име и достойното място на вашето училище. Честит празник още веднъж! Благодаря. Приятно ми е да поканя на сцената и господин Владимир Георгиев, кмет на община Самоков. Уважаеми господин Панев, многоуважаеми учители от не само първото общинско училище, но от това поне аз, което знам, че мисля, че на едната, нека да бъдат на двете ръце са тези училища в България, които могат да се похвалят с такава годишнина. Уважаеми учители, уважаеми училищно настоятелство, скъпи ученици и деца, уважаеми общински съветници, господин народен представител, скъпи съграждани, много съм развълнуван, защото тези 215 години, това са несъизмерими с един човешки живот. Това е една вечност. Това е изключително постижение, че дори в тези времена вашия учителски колектив се умява на такова невероятно и професионално ниво да подготвя децата, с които не само града, но и държавата може да се гордее. Благодаря ви за всичко, което правите. Ще ми позволите да поднеса поздравителния адрес от името на ръководството, на председателя на Общинския съвет, на Общинския съвет. Да не ви отекчавам, да чета повече и наистина да видим това прекрасно тържество. Бъдете живи и здрави. Успех на всички! Давам думата на господин Гамалов, председател на училищното настоятелство. Аз ще бъда кратък. Уважаеми учители, скъпи гости, с особено чувство на вълнение заставам пред вас да мога да честита от мое име и от името на училищното настоятелство такъв велик празник. Използвам случая на присъствието на такива отговорни хора, като кмета, като представители на Министерството на образованието, народен представител, да поставя един болезнен въпрос за нашето училище. Това е изграждането на физкултурен салон. Аз мисля и се искрено надявам, че този апел няма да остане глас в пустиня, а всички, от които зависи, ще да действат, за да може да се изгради това. Това е една моя съкровена мечта и ми се иска, докато съм председател на настоятелството, да реализираме този проект. Честит празник! Госпожа Илонка Славчева, заместник началник на РИО София регион. До колектива на основно училище Св. Кирил и Методий, град Самоков. Уважаеми господин директор, колеги, скъпи ученици! Радвам се, че имам честта да ви поздравя по случай светлия празник на вашето училище и да ви поднеса най-сърдечни пожелания
за просперитет от името на Регионалния инспекторат по образованието София регион. Изминалите 215 години са твърде значим период, когато ги измерваме с високата цена на усилията, на напрежението, на постиженията, които бележат биографията на вашето училище. През годините училището е преминало през различни етапи в своето развитие. Създадено преди 215 години като първото общинско училище в град Самоков, то се утвърждава като институция, даваща на своите възпитаници качествени общообразователни знания. Тази традиция е поддържана от ентусиазма и усилията на настоящия екип от преподаватели. Ключът към успеха на едно училище се крие в добрата подготовка на учениците, към възможностите за реализация, които той им предоставя. Изтичат годините, светът се променя, но пламъчето на българщината, предавано от поколение на поколение, ще продължава да гори в сърцата на възпитаниците ви. Уважаеми госпожи и господа, пожелавам ви да опазите идеализма на просветителския дух и силата на творческото си общуване с учениците. Запалените искрици в детските души е неизказаната благодарност за вашата благородна и всеотдайна работа. Честит празник и на добър път! Поздрав от фолклорен танцов ансамбъл Рила.
Откъде започва родината? Може би започва от онова дръвче, поникнало на хълма, или от онова житно зранце, прераснало в милиони класове. Може би започва от малкото планинско изворче, в което се оглежда цялото небе, или от онази весела река, която бърза да се влее в Черно море. Може би започва от моята детска стая, от майчината миловка, от онази бяла спредната каштурка с две липи отпред. А може би родината започва от него, от моето училище, моя малък детски свят, събрал в себе си учители и приятели, трудности, радости и мечти, безброй детски мечти. Моето училище е една жива история. История, която започва в далечната 1800 година. Отворил врати преди 215 години, училището Кирил и Методий още пази спомена за хилядите учители и ученици, които работили и учили в училището, и всеки от тях оставя по частица от себе си. Заслушай се в тишината на класните стаи и може би ще чуеш гласа на него, на учителя, Неофит Трилски. По коридорите отекват стъпките на онези първи ученици – Захари Заграф, Никола Тонджеров, Сотир Чавдаров, Димитър Смрикаров, Захари Крушев. Хора, възпитаници на училище Кирил и Методий, записали имената си с златни букви в историята на България. 215 години, хиляди деца прекрачили прага на училище Кирил и Методий и именно тук чули школския звънец. 215 години учители и ученици са писали историята на училището, за да можем днес ние гордо да кажем: това е моето училище, моята светла пътека към мечтите. Моето училище, моята малка родина. Откъде започва родината? Може би от думата помни. Помни миналото, пази корените му, за да изградиш бъдещето си, защото народ без минало е народ без бъдеще. Хора, аз съм тук. Чува ли ме някой? Помни ли ме някой? Аз съм летописецът. Аз съм този, който в лето 886 каза: братко мой, чуй, ще ти разкажа, ще ти изпея, ще ти изплача. Те чувам, летописецо, аз съм дете, българско дете, помняте от думите на мама. Учихте в уроците по история, четохте в книгите на писателите и искам да ми разкажеш, да ми изпееш, да ми изплачеш, защото аз съм наследникът, законно признат от времето за негов роднина. Аз съм богат, много богат, имам богатство с име родина.
Родината започва там, от това далечно минало, преди повече от 13 века, когато се слага коренът на началото. Тя започва от него. Хан Аспарух. Народ без държава е обречен да изчезне. Люде, преди много години великият хан Кубрат повели българите да намерят нова родина. Вие изпълнихте неговата воля. Тази пръст от велика България ще остане тук завинаги. Тази земя ще носи нашето име. На нея ще се раждат децата ни. Нея ще завещаем на внуците. Аз, хан Аспарух, обявявам тази земя за държава на българите. И нека тези, които идват след нас и носят нашето име, я обичат и пазят. Казах! Над Странджа слънцето се килна и пламнаха огньове под краката. Земята се приготви да е силна, а въглен да се превърне в злато. Да видиш как играят Боже, нозете им са волни птици и приказното е възможно в свят оценки и искрици. И чуваш гайдите пещят до тъмно, не спират, нестинарките танцуват, докато душата им се съмне с танц, земята си целуват.
е била силна, но не и велика. В нея имало дворци, но не и училища. Всички са се плашили от меча й, но никой не се плашил от словото й. Но ръката, държала меча, посегнала към перото. До крепостите и оръжейниците изникнали школите. И България престанала да се подписва с палеца си. Тя се научила да чете, да пише, да мисли. Това са буквите от първата славянска азбука. Глаголица. Единствената азбука, в която буквите си имат имена. Така по-лесно се запомня ли казва? Даскале, знам. Аз. Буки. Веди. Глаголати. Добро. Живети. Дзело. Земля. Иже. Како? Люди. Мислите. Наш. Последователно буквите образуват смислен текст, скрито послание на светите братя, патрон на нашето училище, към народа, който ще се ползва от тяхното творение, давайки му да разбере защо са нужни буквите, какъв е техният смисъл и на къде ще ги поведе родното слово. Ще мога да чета, да опозная света, доброто и злото в него, да обичам, да прощавам, да съм човек. Началото бе Словото. Началото на първото Самоков огнище на просветата. Преди 215 лет.
историята на всеки народ има мигове на величие и мигове на падение. Годината е 1396. България пада под турско робство. Тъмни години на робство, години на мъка, отчаяние болка, години на забвение. Не се чува шум на бойните мечове на великите царе, а се чува само свистенето на турския ятаган. Не се чува страшното чаткане на българската конница, а се чува нечовешкият писък на майките, чието деца са отнети. Чува се дрънченото на робските синджири, плача на децата, вопълът на един народ страдалец. Чува се едно тихо детско гласче, което казва: От Батак съм, Чичо. Знаеш ли Батак? Хей, там зад горите. Много е далече. Нямам татко, майка. Аз съм сирак. И търпение малко. Зима дойде вече. Ти, Батак, не си чул, а аз съм оттам. Помня го клането и страшното време. Бяхме 9 братя, а останах сам. Ако ти разкажа, страх ще те съземе. Трудът е за човека и здраве, и живот. Наседян отива да се весели и да пее. Младите слушат разказите на старите, пазили свят.
видиш само ужас и чуваш едно ридание, навред тирани, тигри зли, лакоми за стръв, и слабите убити, и робите в кръв. Села и запустели, градища разрушени, развалини димящи, и черкви оскърнени, и череди безбройни, без покрив и без хляб, кои от мраз треперят и мрът от глад свирят, момците на безсила, девойките в хареми, и плачове, и мъки, и ужаси големи. Какъв е този век страшен, какви са тези години, в кои дела такива се вършат пред очини, в кои тирани надволно играе с огън и с меч, и цял народ се треби чрез най-ужасна сеч. И в тази безмълвна тишина, и в тези години на мрак, изведнъж свещица. Отначало малка, едва забележима, но пламъкът й става все по-голям и по-силен. Тази светлина идва от монашеската килия в Атон, където един монах, приведен на писмената си, ще изрече силно: „О, неразумни юроде! Що се срамиш да се наричаш българин?“ И огънят ще пламне, ще се разгори, ще започне пиянството на един народ, 500 години жадувал свободата си.
Възкръсналата от пепелта България ще поеме своя път на безсмъртието. А този път започва от черното бесило, там, близо до град София. Безсмъртието започва от Левски, апостолът на свободата. Думите свобода или смърт да се разнесат от най-високото място в българската история – връх Шипка. Днес България е свободна. Днес България празнува.
надарена с толкова красота. Земя рай, наречена България. Българио, това си ти. С величествени планини, обширни равнини, живописни долини, хитни котловини, благодатни поля. Земя с безкрайна запленителна красота. Земя с неповторимо величие на природата. Вземите български ела, да видиш моята хубава страна. България е земен рай, от който ще си запленем до край. Обичам те, мое мило отечество. Обичам твоите Балкани, гори, сипеи, скали и техните бистри и студени води. Ти си оная благословена земя, която цъфти, която е пълна с нежности, с сияние и с величие. Кой ли не те е поисквал? За кого ли не била си мечта? Да имат в земите си Искър, пирини рила и зелени родопски плата. Кой ли не те е поисквал? За кого ли не била си мечта? Да имат в земите си уния тъй прекрасни райски места. Отечество любезно, как хубаво си ти, как чудно се синее небето ти безкрайно, как твоите картини менят се омайно, при всеки поглед по-нови красоти. Тук весели долини, там планини гиганти, земята пълна с цвете, небето с брилянти. Отечество любезно, как хубаво си ти. Коя земя от теб е по-пъстра, по-богата? Ти избираш в едно всички блага и дарове. Хляб, свила, рози, нектар, цветя и плодове. На изтока цветлика, на югът аромата. Горите ти са пълни с хармония и хлад. Долините с трендафил, гърдите с благодат. Коя земя от теб е по-пъстра, по-богата? Дали защото обич в мен прелива, от красотата ти съм удивен, или защото много си красива, зато и прелива толкова с обич в мен. Дали защото в тебе съм роден и носи твоето велико име, дали зато е ясен моя ден и вярата ми в теб неугасима. Де е България? Питате вие. В сърцето отляво няма да скрия. В място закътано, топло и свято, тук на предците ми диша земята. Тук планините целуват небето, тук се растила, вълнува морето. Тук на пролетна шепа сълкъма, нежна тревичка краси кълдърама. Тук звучи ръченица игрива, тук горите ме правят щастлива. Тук родопски селивряк живее, крехък синчет под слънцето грее. В малко местенце навътре в сърцето, пазя България, свидна и свята. Обичам те безкрай, родино, за мен най-хубава си ти. България е свидната родина, с природа, гордост за един народ. Не съм избирал аз рода си, ние родина, но се гордея с тази малка длан. За мен си ти, единствена, неповторима, макар и малка, ти си великан. Родена съм в хубава родина, с високи белоснежни планини. Прилича тя на цъфнала градина, растилаща се сред безкрайни долини. Навред където и да мина, аз виждам милата родина. Виждам я в коловоза и в разцъфналата роза, и в планинските върхари, и в старинните товари, и в дъхавата жълта дюла, и в синчеца, и в зюмбюла, и в среброто на потока. Приветствате поток звънлив и вятър, весел и игрив, и птиците ти пеят в хор, и взряна в синия простор ехти гората млада. Мила сине горо ти, с хубостта си, с прелестта си, с дивни кътчета с осой, с бистри извори, с прохлада. Земята, която най-много обичам и нейното име с трепет изричам. Това е България, моята родина, китна прекрасна градина. Тук в България живея, тук израствам, тук ще пея. Тук се чувствам най-добре под гордостта на трите наши цвята. Живот в една човешка длан, това си ти, родино мила, на всяко кътче си една, изпълнена с красота. Там, дето Дунав худо тича и с обширна равнина, и в черното море се втича от стари древни времена. Там, дето се издига рила, накичена звенци от сняг,
там дето лодка лекокрила лети край морския ни бряг, там дето добро джалуле озрели гласове, там где пирин се белее и струма легендарна пее, о, там е моята страна. Поклон на теб, природо, създание необятно, на твоят свод лазурен, на твоето слънце златно, на твоята вечна младост и вечна красота, на всичко, що е в тебе, божествено и тайно, невидимо, велико и безкрайно, и равно с вечността. Защо е слънцето, ако не грее над българската хубава земя? Защо е вятъра, ако не пее в разцъфналите пролетни жита? Българио, от дядо Вазова възпята, за твоите безкрайни дивни красоти, с юнашка кръв, по хълми и бърда пролата, не ще загинеш, ще живееш вечно ти. Аз мога да обичам и да страдам, и дълго да очаквам радостта, но никога не мога да престана да те обичам, скъпа моя българска земя. Нося
наша родна земя, накъдето и да погледна, накъдето и ръка да протегна, край мене се откриват такива неповторими гледки, такива красоти, че сърцето ти замира от радост. И аз се чувствам горд, че аз съм една частица от всичко това, което се нарича България. Ние сме листа от дървото на живота. Растем и гледаме с ненаситни очи на света. Ние сме хора. Когато пътуваме през настоящето, помним миналото и мислим за бъдещето. Ние сме наследници на смели и мъдри мъже и жени, които са ни завещали трептящи знамена и заветни песни и думи. Ние сме частица от България, една и единствена, като сърцето. България започва със всеки от нас, с нашия живот, с нашата усмивка. България започва от майчината ласка, от прага на родния дом, от първия урок по история, от дъгата извила 7 полукръга пред очите ни, от буквите, с които изписваме нейното име. И нека роденият последен помни. Аз съм наследникът, законно признат от времето за негов роднина. Аз съм богат, много богат, имам богатство, с име родина.
съм България. Вървя по земята от 13 века. Сях и жънах тази земя край Балкана. Думите ми са ясни и чисти, като пирински върхове. Песните ми са звънливи, като рилски ручи. Аз имам житата на Добруджа и дъхавите ливади на Родопите. Дунав и Черно море целуват бреговете ми. Аз съм България. Помнете ме за яркото слънце и жарките рози, за отрудените ми длани и за мирното ми небе. Вярвайте ми, помнете ме и ме носете в песните си. От тук започва родината. Пожелаваме ви приятен ден!